С меджит започваме да подготвяме лентичките за гирляндите. Меджит, готов ли си? Да. Справиш ли се? Добре, давай Стефан. Те да го режем и пък те да... Имаме да нарежем сумати листи тук шарени и после ги и после ги съединяваме. Момичета, разбрахте ли? Да. С лепило и стават цели гирлянди за прозорците, за стените, за да може да зарадваме дядо Коледа и да ни даде наистина подаръци. Госпожо, това е много трудна работа, която вършим в момента, защото много внимателно трябва да се реже, за да станат хубави, много дълги правоъгълници. Ленти. Ето, гледай си. Това е направо супер трудна работа, да знаете. Никак не е смешно. Пробвайте сами да ги нарежете така. Перфектно. Домата като режа. Слагаш палеца тук. Тези два пръста тук, точно махнеш. Тези два пръста тук. Събери ръка. Така. Отваряме. Имбие? Какво правиш? Затваряме. Сега, като вършим това отвори. Тъй. Затвори. Да, отвори. Още отвори. Още отвори. Още отвори. Затваряй. Малко е трудно, госпожа, но детето ще се научи. Той се справя отлично. Между другото се сечи, че ще направим фенерчета. Знаете ли как се прави? Какво правите сега? Кой? Вие? Аз мисля, че глава е. Добре, питайте ме за техниката там. Фенери ли ще правите? Фенерчета ще правя. Ама вие знаете ли техниката за правене на фенери? Ами, аз съм техник, аз съм майстор на фенери. Аз съм фенерджията Димитров. И после, госпожа, ето, режете така, но не до края. Виждате ли? Режете, но не до края. Режете, не до края. Вие снимайте, ние ще го отрежем. Защото няма хората да гледат 15 минути как ще режем, но не до края. Виждат ли моите момче? Как режа, ето, тъй, плъц. Само да внимавам да не си подрежа пръстите. Не дишайте. Ако дишат ти и пръстите ви ще отидат тъй под ножицата някъде си. Бе, какво стана? Тъй. Подготвяме се за отрастане. Нашия кабинет ще стане най-красивия от кабинетите на света. Тъй, отрязах. Сега правите така. Момент. Браво. Супер. Тук трябва да го залепим, а аз нямам лепило в момента. Днеска трябва да купим от жълба лепила. Ние сме богати, учителите, имаме високи заплати и отиваме да купим лепила и много други работи. Тъй, като го залепя и става фенерче. Трябва дръжка. Дръжка. Откъде го намери това лепило? Защо ни каза по-рано? Гледайте сега. Какво фенерче ще направим? Какво ли? Не какво. Какво фенерче? Меджит ще изреже една дръжка за фенерчето. Ето има дръжки, ще сложим оранж. Добре, отрежи една дръжка. Кой? Габи, например. Добре, ето, залепил съм. Трябва да му сложим дръжка. Момент, нека дръжката бъде розова, защото много си върви светло-синьо с розово. Да. Той е като баничката с гозана. Той е като подруго. Той си вървят много. С какво? Мекица и сирене каза. Мекица и сирене ли каза? Мекица и меца си вървят. И ти катката е на нас и се не яди. Направо умирам сега за една мекица. Утре, госпожо, донесете брашно от вас и да направите тук един тиган. Габи, ти донеси малко олио. Майка ти утре виси. Майка ти да пратим... Какво ни трябва друго? Кисело мляко? Яйце. Яйца. Яйца трябва? Да, едно. Браво.
Супер. Тук могат да се налепят разни работи, Да. точици и да се нарисуват. Какво е това? Проект за Коледа. За Коледа. Кой го направи? Аз. Самичък? Да. Габи помага ли ти? Не. Ти самичък? Да. Страхотен си, Станимире. Айде. Не, как стана? Страхотно, Станимире. Браво. С Габи ли се справяте двамата? Добре. Ембиете докъде стигна? Господине! Жълти ли правиш ти в момента? Даже мой. Окей. А ти кои червените ли? Меджит червените ли правиш? Да. Давай. Станимире, тези снежинките ли ги залепи всичките? Да. Много готино става. А кога ги рязахте? Миналата седмица ли? Те момичетата са ги рязали, така ли? Проекта аз го направих. Аха, добре. Утре имаме да правим още снежинки. Като и тая, там горе. Като и тая ще ги направим всичките. Тук е готова сега на вашия прозорец. Да. Добре. Ти подаваш ли му ги, Габи? Да. Добре. Госпожо, как стана прозореца? В момента от коя телевизия сте? От БНТ 1. БНТ 1. БНТ 1 е дошло на гости в работилницата на Габи Коледа. Аз съм най-голямото джудже, Дебеланко. А пък тук имам други джудженца, двички, които ми помагат. Едното джудженце, Алекс, едното джудженце е ето го къде, което малко накриво режи днеска, макар и. То се казва Кучелюбко, защото обича кучелца. А другото джудженце е Цвети. Цвети, ти как се казва, че не забравих джудженце? Тя се казва Не знам. Добре, и той е хубаво име. Незнайка. Добре. В момента режем лентички за гирляндите. Сега ги режехме само с меджит, обаче Цвети пожелай тя да се включи, защото листите са много и няма никакво време. Сега ще дойде Коледа и няма да имаме гирлянди, разбирате ли? Направо нещо ужасно. Дядо Коледа без гирлянди. Я вижте там децата как ще лепят, гледайте как лепят. Обърнете фотоапарата към тях, госпожо. Гледайте какво става. От тия работилницата на дядо Коледа, в работилницата кипи усилия. Да, благодаря ви, че пак са върнати при нас и не нас забравяхте. Страхотно е меджит.